вече и Силвия Павлова. Здравейте, честито за наградата. Кажете ми какви са първите ви емоции след спечелването й. Първите емоции са о, вау, много е яко усещането. Кажете ми малко повече за сферата, в която се развивате. Ние правим биокозметика, но тя е създадена, марката не е просто да прави бизнес, а ние да се забавляваме и да създаваме продукти, които са честни и към хората, и към природата, и към бебетата, и към хората, служителите, които създават всички тези неща. И затова толкова много се вълнуваме. Определено ви личи. А как избрахте именно тази сфера на развитие? От малко се бях ядосала. И когато една жена много се ядоса, обикновено взима нещата в свои ръце и аз не можех да намеря продукти подходящи за моите деца и затова реших да създам цяла индустрия, която да отговаря на изискванията на една много взискателна майка. А бихте ли ми казали според вас каква е формулата за успешен бранд, тъй като определено вие сте една много успяла дама? Да не се взимаш на сериозно, да не забравяш първите неща, които са ти накарали да направиш първите крачки и просто да се отдадеш на това, което правиш, а всичко останало то ще последва. Страхотни думи, много благодарим за разговора, бъдете все така успешна. Много благодаря на вас.